Общото между образа ми и мен в живота, може би е, че те и двамата с такава ведрост и с шега успяват някакси да успокоят хората около тях, които са важни за тях особено. Ти знаеш, че носи за притча на ония актьор Тимбърли Шамбале. С майка ти цял живот трябва да носиш на ръце. Но една страна такава лека енергия, която контрастира много с професионалния им живот, където са супер сериозни, няма мърдане, нали, абсолютни професионалисти. Аз те питам после, какво ще правим с това момиче, като загазим. Аз за какво съм? Някой има ли е проблем, който не съм решил? Бих казал, че това е изключение, че моя бизнес не е сив или черен. На път съм да бъда първия мъж, спечелил аргумент срещу жена си. Това само по филмите се случва. Общото между мен и Албена е, че сме амбициозни, но не, тя е болно амбициозна. Аз не съм чак толкова болно амбициозна, напротив. Мисля, че е здравословна моята амбиция. Но по мое мнение, това по-скоро би му навредило. Аз пък мисля, че най-добре знам кое е добре и кое не е за сина ми. Външността ни е обща, естествено. И начинът, по който обича съпруга си и любовта, която дава. А днес какъв ден е? Годишната ни. Всичко си забравя. Аз също съм човек, който обича да дава любов. Със сигурност има общо между мен и персонажа ми. Това е така наречената инфлуенсърска професия. Какво сме разчеткала днеска, да искаш повишение нещо? Повишение ли? По-скоро вълнение. Сигурно стила ни няма прилика, но героинята ми обича работата си и обича така да си флиртува. Няма общи черти между мен и персонажа ми. За щастие, моите родители полагат грижа върху мен, обръщат ми внимание и не се чувствам изолиран в дома си. Аз съм ти майка, аз решавам. Да, мене някой пита ли ме какво искам? Какво искаш? Да отидем на екскурзията с Явора. Никола, за жалост, е много пренабрегнат. Не му се обръща внимание. Няма много на кой да разчита.